Хиляди старозагорци и гости на града се включиха в паметното шествие за свободата да развеем българското знаме и преминаха по пътя поклон, водещ до мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора, символ на героизма на падналите в жертва за освобождението. 600 военнослужащи пренесоха на ръце 300-метровия трибагреник, който изкачи и покри паметника на самарското знаме. Поздрав за националния празник на България отправиха кметът Живко Тодоров и заместник-председателят на Народното събрание Емил Христов. 3 март е свята дата за нас. Свята е, защото на тази дата се възстановява българската държавност. Това е рожденната дата на новата българска държава. Това е рожденната дата на българския дух, на нашата национална идентичност, на всичко това, което ние представляваме днес. Всяка стъпка с българското знаме до тук е стъпка на поклонение и на преклонение пред нашите предци, които 1300 години не се пречупиха, които носеха в сърцата си България. Старозагорци гости на града споделиха вълненията си от празничното шествие и тържественото отбелязване на националния празник. Много беше красиво. Много се радвам, че го видях. Изключително зареждащо. Изключително. Всяка година сме тук и сме просто очаровани от хубавото представление. И съм горда, че съм българка и живея в България в момента. Здраве, здраве, здраве и кураж! За народа, за страната, най-вече да вървим напред и нагоре само. Поклон, венци и цветя в знак на признателност бяха поднесени в мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора.